Можете ли да дефинирате думи от рода на памет, самосъзнание, възраждане или гордост? Мислили сте си, че рядко говорим за значението им? Може би по-честото задаване на въпроса какво значат би довело до по-простото достигане до отговора му. Но несъмнено, тези думи звучат тежко. Защо ли? Може би защото не се интересуваме достатъчно от фактите, довели до този въпрос. Фактите довели до нашето съществуване и израстване, до създаването и дори гледането на този филм. Липсва ли ни нещо, което да ни накара да ценим същността от делата на предците ни? За да достигна по-лесно до отговорите на тези въпроси, се отправих към сърцето на Балкана, град Сопот. Там, където е любилнята за любовта към България, родното място на учителя по родолюбие Иван Вазов. Честа да седя на верандата на къщата на Минчо и Съба Вазови имах благодарение на екскурзовода Георги Белчев, с когото поговорихме за дейността на къщата музей и за интересоваността на различните поколения към нея. Определено е привлекателно за туристи, най-малкото от факта, че все пак това е родният дом на Иван Вазов и когато се чуе Иван Вазов, всеки го свързва тук с Сопот. Макар че е имал така различни периоди в други градове, в София също има така къща музей, в която е живял немалко време там и умира дори, но наистина представата винаги се свързва Вазов с Сопот и определено така има поток туристи. Хората идват с така любопитство да зърнат начина на живот на семейството в наистина тези началните им, първите им години, детските години, които са по-малко известни определено на хората като цяло. Дори забелязвам новата ни, последната ни експозиция, която така представя Иван Вазов като млад на 18 години, как хората не го припознават. Но това е идва от факта, че за тях образът си е дядо Вазов. Вече е много столетна възраст. Аз съм родом от тук, от Сопот. Винаги Вазов ми е бил в сърцето и когато се отвори и така възможност, въобще не се поколебах. Въпреки, че тогавашният директор Стефан Филчев ми предупреди, че заплатите тук са малки, но това мен не ме спря. За мен беше най-важното наистина да работя това и мисля, всеки човек би казал, може би за неговата работа, че най-хубавата, но аз също с така наистина го заявявам с решителност, че това е най-хубавата работа на света. Значи много неприятно впечатление ми прави групите, които са в така, първи и четвърти клас, тази най-вече възрастова група. Факт е, че те най-вече не знаят на кой къщата влизат. Чувал съм какви ли не мислени абсурди от такива деца, че Ботев и Левски били братя, че Съба Вазова е тяхна майка и така нататък. И това, за съжаление, така един проблем, който не можем да фърнем вината само в училище, в учителите, че те не се занимават достатъчно. Това е в къщи. Най-важното е родителите. Най-важното е това. Когато на едно дете го научиш да обича България, да се гордее, че е българин, да познава нашите национални герои, в това число и Иван Вазов, вече оттам насетне първата стъпка, която е направена оттам насетне, вече за самия учител също е така по-лесно. Но факт, че нещата наистина не вървят на добре. В тази връзка това е нашата мисия, един вид, тук на хората, работещи в музея. Това нещо да го променим. Може би по някакъв начин тези, по които живеят тук, може би го приемат като някаква даденост това нещо. Защото тук в Сопот специално е така. Нашите съграждани с болка заявявам, че наистина те си приели Вазов за даденост и си мислят, че знаят всичко за него, че всичко ми е ясно, но реално аз, ако излеза на улицата и попитам някой кога е роден и кога е умрял Вазов, те няма да мога да ми кажат. И не са стъпвали в музея от деца, защото като малки задължително ги водят тук веднъж поне и от тогава вече станали
60-70 годишни хора не са стъпвали веднъж в музея. Размишлявайки върху думите на Георги, си казах, че положението едва ли е толкова безнадежно и се запътих към етнографския комплекс за Нечийския снаф, който също е част от експозицията, за която говорях с Курзовода. Там видях 4 любопитни детски лица, готови да погълнат всеки интересен урок от майстор Евгений, който преди няколко дни се бе върнал от стаж в Ермитажа, където бил поканен заради изкусните си умения по гравиране. Да видим какво каза той за дейността на школа Майсторчета. Основно нещо в всяко едно такова начинание е предаване на опита от по-опитен към следващото поколение и нищо не прави, което не е правено и от другите майстори. През хилядолетията той затова е оцелял занаята, защото все пак е бил споделен. Нещата, които им преподаваме, са безценни. Няма цена това нещо, което за мен поне е безценно. Вие какво бихте казали на децата, които никога не са виждали нещо такова? Че си заслужава и че се получава нещо уникално и единствено. Не както при машините, че можеш да направиш 1000 модела от едно и също нещо. Докато сам можеш да направиш едно единствено нещо. Но да го направиш по перфектен начин? Да. Вие какво нещо може да направите по перфектен начин? Всичко. Дай Боже, някой от тях да продължи, но и да не продължи в тая насока, уменията, които получават тук, при всички положения ще им бъдат полезни. Дори това е достатъчен плюс на всичко това, което правим. За пореден път се убеждавам, че искрата край Балкана никога няма да угасне. Там ще има поне един човек като Георги или Евгений, който няма целенасочено да учи на традиции и история, просто той ще върши ежедневната си работа, която е нищо повече от традиционната за региона и нищо по-малко от минимума, който ни е достатъчен, че да запазим самосъзнанието си. Това събуди още въпроси по казуса. Дали е въпрос на възраст или има регионален характер? Затова се срещнах с съоснователя на Сдружение Българска история Марио, който въпреки, че никога не е следвал история, в 12-ти клас заедно с приятели създава страница във Фейсбук, която бързо трупа популярност. И се стига до днес, когато Марио и екипът му вдъхновяват малки и големи, напомняйки ежедневно за бита и традициите за неустрашимите революционери и гениални български офицери, за всички малки, но интригуващи истории, дел на обикновения българин. Българският генерал е представен като един от малкото чужди генерали, чието име фигурира в официалната ни история. Българската победа при Дойран записва една от най-славните страници в нашата история. Основното ми занимание и голямата ми страст е българската история, още като ученик в 12-ти клас с моите съученици от Френската гимназия, с някои от съучениците, разбира се, създавахме една страница във Фейсбук, която кръстихме с не особено креативното име Българска история. Идеята на тази страница първо беше да запълни една дупка в социалната мрежа, защото липсваше активна историческа страница, но това се появи в последствие. Първоначалната идея беше съвсем по-наивна, съвсем по-много далеч от това да бъде мащабна. Идеята беше да споделяме интересна информация с нашите съученици, тъй като тогава ни предстоеше сериозна подготовка по история за кандидат студентските изпити. Ние по цял ден научихме и някакси това ни помогна да се разсейваме и то с нещо, което ни е полезно. За някои месеца обаче страницата доста сериозно и неочаквано се разшири. Станахме 10, 15, 20 хиляди и всъщност ние тогава между ученичеството и студентството разбрахме, че това е нещо, с което трябва да се занимаваме. Поради интереса, който провокирахме в хората. Така постепенно изградихме и сайт, изградихме дори няколко сайта, започнахме обиколки из страната, за да снимаме документални филми. Започнахме да се срещаме с ученици в училищата, за да ни представяме тези филми, които снимахме. И така постепенно, вече 5 години по-късно, успяхме да изградим едно сдружение, което има доста всеобхватна дейност. Ние силно вярваме в личния пример и затова най-съществената и важна за нас инициатива са именно тези обиколки по училища. За 5 години на абсолютно доброволен принцип, т.е. по никакъв начин не ощетяваме училищния бюджет, успяхме да посетим над 100 населени места, в около 150 училища сме били.
това е ежеседмична инициатива, т.е. поне един-два пъти в седмицата пътуваме, без да спираме и успяваме да съберем много деца на едно място и да им пускаме тези кратки видеа. Далечно от мисълта, че за 40 минути успяваме да променим живота или женението на едно дете. Факт е обаче, че винаги след всеки час има поне по едно от две деца, които ни пишат. Не са чували за това, което правим, пишат ни. Било то да им помогнем за някой контролно или било то да искат да прочитат нещо допълнително от това, което сме им разказали, но е факт, че ни пишат. Другото, което считаме, че даваме като личен пример, е примерът, който даваме на учителите, защото това са хора, които имат вероятност да бъдат активни, но системата не им го позволява до голяма степен. Тоест, те имат потенциал да бъдат активни и да се служат с по-модерни способи в преподаване, но системата не им го позволява. И когато видят, че не е толкова трудно, и когато видят, че може хора без педагогическо образование да прикуват вниманието на децата, сякаш те се отпускат. Доста често сътрудничим с такива учители. Всички наши видеа, ние имаме няколко стотин видеа, анимационни кратки за ученици. Всички тези видеа те ги използват в училище. Знаем, че където отидем, след това тези видеа почват да се ползват. Така че ние изцелим именно там, където е проблема в подрастващото поколение, защото то е абсолютно следствие от грешките на възрастните. Така че ако има неправими неща във възприятието на възрастните към историята, те са много тези неща, имаме все още голяма така възможност да ги променим от подрастващите. Стресни се, племе закъсняло. Живееш ли, мреш ли, ти не знаеш. След теб потомство иде цяло. Какво ще да му завещаеш? Или твоя път се вече изравни? Или нямаш други ти съдби? Или нямаш ти задачи славни? И цяло бъдеще с борби.